Това е билката зим зелен, помага при косопат, псориазис, ето, лишей. При косопат, псориазис и лишей. Е тази билка зим зелен. Такава е опаковката, ето вижте, 30 грама пакетчето. И аз сега се включвам да ви разкажа за билката зим зелен. А който има проблеми с косопат, лишей и псориазис, може да се обади и да поръча тази билка, защото аз ще изпратя, телефона ми е 0889-89-30-98, изпращам се конт и български пощ. Там където няма е конт, има български пощи. Ето така, мили приятели, обръщам камерата да видите билката. Скоро ще участвам в една платформа, където всеки от вас може да пазарува. Билките на Диди е едноличен търговец, ета Димитринка Благоева, дистрибутор на Съни Ямбо от 1 януари 2017 година. И има имейл, има телефона 0889-89-3098 на етикета, както и онлайн магазина, от който всеки пазарува и прави поръчка. Сега в момента винаги имам постоянно поръчки, защото хората непрекъснато търсят и в момента тази билка ми е по заявка да замине за Сливен. Ето dimitrinkalon777.com е сайта ми, електронния магазин, откъдето пазаруват всеки. Ето вижте, билката отзад си има описание. Описанието е следното. Тук отзад има и 30 грама, как е опаковката, колко грама до септември 2025. Ето зим зелен, може да се използва при косопат, лиши, псориазис. Ето, вижте, за външна употреба. Сега ще ви разкажа точно какво пише на пакетчето. Вие може да направите своят избор след това. Зим зелен е билка, която е 30 грама пакета. Ето как изглежда, виждате. Може да се използва при косопат, лиши и псориазис. Начин на приготвяне за външна употреба. Една лъжица от билката при 2 минути в 400 грама вода. Прецежда се. Ползва се само външно за бани и промивки. Вътрешна употреба е само по лекарско предписание, защото е отровно. И затова, ето, тук е подчертано, че само по лекарско предписание може вътрешно да се приема. Но е за външна употреба, за косопат, лиши и псориазис. Ето опаковката. И аз очаквам, както всички обичаме да помагаме на хората, и очаквам вие да споделите това видео, защото ще помогнете както на себе си, така и на други хора с косопат, с псориазис и с лишей да направят поръчка и да ползват билката зим зелен, защото с билки човек предпочита да си помогне вместо с лекарствени средства. И затова повечето хора търсят от мен билките. И само при мен ги намират от А до Я по азбучен ред. Над 400 вида билки има. И аз се радвам, че споделям с вас преди да дам съответно билките към хората преди да заминат. Аз веднага правя видео и споделям с вас самата билка за какво е и какво е предназначението на билката, за да стигне до повече хора. Благодаря на всеки, който се абонира за мой YouTube канал и продължава да споделя моите видеа. Благодаря на всички, които предстои да се абонирате. И ви пожелавам една прекрасна нова седмица с много хубаво настроение, защото настъпва и пролета в тази седмица. Бъдете здрави и благословени, мили приятели! Чао и не пропускайте билката зим зелен за косопат, лишей и псориазис. Аз съм Диди и ви очаквам на телефон 0889-89-3098 и ви очаквам. Телефона ще бъде написан, както и онлайн магазина, под видеото. До скоро! Чао!